Добро утро, скъпи приятели! Включвам се петъчно. Отдавна не съм се включвала. Както знаете, повечето от вас бях в Прага. Събитието беше уникално. Дипломирах се с две дипломи, с две MBA програми. Едната е личностно MBA програма за ментор личностно и бизнес развитие, а другата е за родови консултант. Толкова съм щастлива, защото най-вече знанията, които съм получила и усещането, че ти вече си друг човек, не си онзи същия човек, който си бил преди. Дори ще ви споделя, че наскоро имах така една лека провокация от Вселената, да го кажа, но когато човек знае законите на Вселената и знае по какъв начин да действа, много бързо може да излезе от такива състояния, и това са проверки на Вселената. Дали ние сме готови, дали ние наистина, както заявяваме, че искаме нещо, дали действително го искаме и дали сме готови за това нещо. Скъпи приятели, ще ви направя отделно видео точно за, как да кажа, за този начин на въздействие, за този начин на мислене, защото според мен той е ключов. Човек да стане нова самоличност и да, как да кажа, да изгради себе си по съвсем друг начин. И следователно да живее живота на мечтите си и да бъде господар на собствената си реалност. А тази сутрин всъщност за какво се включих най-вече? Защото бях ви обещала за симуронските карти, най-новите карти на доктор Стояна Нацева, и сега ще ви изтегля, нищо че е петък, за петък и уикенда ще ви изтегля 3 карти. Започвам с първата карта. Появи се чудо. Толкова дълго я гледах, че не можех да повярвам. Появи се чудо. Толкова е силна, толкова е енергична тази карта. Ето сега ще ви кажа какво точно. И тя е всъщност номер 1. Виждате ли? Нищо случайно няма. Нищо случайно. Доста често тегля, между другото, от тези карти напоследък, но тази специално не ми се е падала изобщо. И на мен ми е интересно. Така, какво пише за картата? Представи си ясно онова, което желаеш. Сякаш е звезда на теб. Усети светлината и позволи да се приближи. Протегни ръка нагоре, направи жест, сякаш я сваляш към себе си. И кажи с ясен, силен глас: появи се. Скъпи приятели, това са симуронски карти, т.е. когато искаме мозъка да го приучим да ни съдейства в някоя наша мечта или желание, го правим по такъв един весел, забавен начин, но пък това е много лека игра за мозъка и по този начин всъщност той много по-лесно се справя с тази задача, така да кажа, която сме му дали. Втората карта, която ще изтегля тази сутрин, това е зареден портфейл. Ето, виждате ли какво трябва да направите? Вижте колко е интересно, забавно, но в същото време много действат, да ви кажа. Всичко, което съм пробвала от тук, от тези симуронски практики, изключително много действат, гарантирам ви го. Така, 13. Зареден портфейл. Сложи в портфейла си няколко банкноти или монети. После постави края на зарядното вътре в портфейла, а другия край включи в контакта. Остави го така за няколко часа или цяла нощ. Докато го заредиш и кажи: моят портфейл се пълни с енергия и изобилие. На сутринта отвори портфейла, докосни парите и повтори: парите ми се зареждат и
парите ми се зареждат и множат. Толкова е интересно, скъпи приятели, че чак понякога наистина човек се чуди това наистина ли е така или не е така, но то е така. Това са симуронски весели карти, но пак ви казвам, наистина много действат. Аз съм ги пробвала. Третата карта, шефски надпис. Леле такова. Това наистина до сега не ми се е падало изобщо. Номер 35. Да видим какъв е този шефски надпис. Вземи лист хартия и напиши голям, смел подпис. Под него добави думите: аз съм директор на съдбата си. Можеш да го правиш всеки ден на нов лист или да имаш специален регистър на успеха, в който да се подписваш отново и отново. Скъпи приятели, много са интересни. От време на време ще ви ги тегля. Правете ги тези весели практики. Ще видите, ще ми е интересно някой да сподели дали действително му се получават тези неща, но уверявам ви, ако подходите така с вяра и с лекота, както децата, когато бяхме малки, как не подлагахме нищо под съмнение, късахме листата от дърветата и казахме: това са пари, и действително вярвахме, че са пари. По същия начин, когато човек вътрешно вярва и мозъка го прави с някаква весела, лека такава игра, шеговита, тогава наистина нещата се сбъдват, повярвайте ми, така е. Аз ви желая един лек, прекрасен и невероятен петъчен ден и приятни събота и неделя. До скоро, скъпи приятели!